Здравейте хора, аз съм Алекс и днес ще направя Алекс Сагинова и днес ще направя видео. Вече преди малко направих, обаче не съм свичи на телефона и спада, но не знаете как предишното видео, да не почвам от начало да показвам. Има лицеларната галерия, дезодоранта ми, парфюмена Дева, пръскалата за коса, олиото за коса, петмишниците, които са дадените по тиш и крема на Бибилевс. Да сте допълням, просто аз така го направих за добърната. И сладко нещо е това. Набавих. Ще направя видео, сигурно ще е утре. Видеото как изглежда всичко подредено. Северно горе, също няма да го снимам. Но така, всички работи, които аз обичам да го правя. Парфум. Този на Алоe Vera. Искам парфум за Алоe Vera. Парфум на Алоe Vera, който го използвам. Много хубав. Аз ще го чум, обжавам го. Просто не искам да се боря с нещата тук. Чакайте за песен. Ето ма, вече. Извинявайте, че малко да... Чакай малко да се разкроша тук. Замъчвам се пъпката. Пак почваме да сме разсърди. Папка ли имам? Кога имам? Да, папка имам. Папката. Извинявайте, но трябва малко да се почеша. Как почвам да се чеша, не спирам. Ето имам папки. Просто цялото съм нахапана. Не знам къде съм нахапали. Чак. Да, ето я. Не знам какво да правя. Ти видимо и мисля, че няма да мога да съм отграя, но ще ги снимам. Няма да стане така. Така. Нещо не е много. Снима се. Това го е така. Мазам го с алергозан, обаче това пак не минава. Много ме сърби. Точно няма да мога да снимам. Това пък е друг да сърбя. Имам още две пъпки. Че ме сърбят. Защо така? Просто често да морят. Не трябвам днеска да моря. Трябвам по-друг ден. Другата седмица ще хода на море. Но снимам, съжалявам, обаче снимам. Не са много важни нещо, салатки. Да. Я пак му да съжаля. Не знам, май трябва да спирам да изчеша. Тук ме да съжаля, боже. Няма да мога да снимам. Защото ме сърби прекалено много. Не знам, трябва да почеша. Ще се видим когато се почеша вече. Чесък съм. Не знам, почнах да ми се обира, че двете лапче пак почнаха. Няма да мога да снимам, да го работя. Но нека да продължам с другите лапче. Така. Ето, другите лапче са от тази страна, защото всичко от другата страна. Там няма да има нещо. Само ластичките. Това четката на другото лапче. Четка и да.
Všetko chvíľu červajú. Dám chvíličky, všetko kúčem káva, takže ukážem sami, kolik jsem vykázala. Pak takové. I tu se takhle namolím za zarysované, 2 váštičky, tady klíčové nemůžem, jsme moji a pípčky nechali padat na to, potom sobie taká kufr i 2 váčky, tak se asi měli 2 pípčky. Já jsem nepanovala dolů. Podle stejného tady já si ukážu ty papky, čakajte. Já mám kroky po sobě. Nou, het kabist wat men horen, da. Dit zijn het stukje. Oh, tu pak een paar dasa. Dus we doen een stukje mis wat daar. Gaan we dan. Dit doen we dan de dan kan het wel. Itu best kalau main dalam satu video saya klip aku tak abonil tu se nanti nampak channel gore isi abonil tu sekarang ciao.